Министерския съвет на къде ще тръгне? Не разбирам въпроса. На къде да тръгне? Какъв е рискът? И две групи, различни идеи дори. Въпросите са към съпредседателя. Където се виждат хора, не един човек, а няколко, които казват наистина На политическа криза, която ще премине в конституционна, тъй като Семичи Рейзър 10-цветнал крем без отмиване. За всеки ти повредена коса. Обогатен с обновяващ кератин. Чения и уреди с 5 години гаранция от Bosch. Винаги по време за... Юри, сякаш не е имало война. Много се радвам да ви... Изглеждаш много щастлив, Джефри. Тя, която извървя дълъг път от ексклюзивни коли за най-богатите до достъпни... Той не завърши четвърти в генералното класиране при юношите, но там конкретно. Zur Signalsuche können Sie auch ein digitales Satelliten. Ihre Klangweltstereoanlage zu diesem unschlagbaren Preis. Schauen wir uns die Klangweltstereoanlage einmal genauer. Die Weltmeister feiern nicht anders als im Herzen des Fußballs aller Spielklassen. Live bei DFB TV. Oder unten. Bewegen Sie die Schüssel so lange, bis Sie das stärkste Signal from the United States, and so the tensions continue to rise here. What Cubans tell us, at least the pro-government Cubans. Смотри, кто-то потерял. Чье это? Это? Какого-то. името е Перуника, както се е казвала дъщерята на славянския бог Перун. Според легенда, точно тук девойчето паряло. Powerbank. Так. 23 години в Италия, с треньора на националния ни отбор Ивайло Воденов и европейската шампионка Вероника Василева. Трикратният европейски шампион. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda proces powstawania biżuterii drzwionej, to zapraszam. Mamy za sobą przesłuchanie. Siedziała w tych ubraniach przez godzinę. Nie satysfakcjonują mnie jej odpowiedzi. Sądzę, że ukrywa coś w swoim ciele. C'est Musk Altman. Oh bah c'est un bilan. كمان جربوه ما بقى ماشيين Telespectare ei pe care o să-i ajute în viitor. E foarte important să le spuneți ce anume e diferit. Но в крайна сметка тези щения и фиксации не могат да бъдат основания да прогресивна България да се оповава на други хора, освен на своя собствен капацитет. Такъв има и да, вие сте напълно прав.